Здравейте! Днес сме на мисия всичко необходимо за училище и градина. Елате с нас да напазаруваме всичко. Който има деца, знае какво означава пазаруване с тях. Затова пазарувахме първия ден за детската градина, а вторият за училище. Беше наистина и вълнуващо и стресиращо едновременно. Нелина започва втори клас, а пък на Грейс е последната година в детската градина. И някак докато избираме всичко, осъзнавам колко бързо минава времето. Все си мислим, че имаме още толкова време, а то просто си върви. Майчинството е точно това, да се радваш на всяка следваща стъпка, но същевременно да ти се иска да спреш времето за малко. Така че елате с нас да се подготвим за още една нова учебна година. Грей с голяма радост се избираше всичко и тази година искаше всичко на стич. И се постарахме това да се случи. В същото време беше толкова щастлива и не толкова, защото и последната година. А тя обича госпожата си, обича градинката си, но в същото време беше толкова развълнувана, защото от другата година ще започне първи клас. Нелина също с много радост си избра всичко. Тя също беше много развълнувана, защото е вече втора учебна година. И всичко искаше в лилаво и розово и се постарахме да намерим и за нея това, което искаше. Останете до край, за да видите всичко, което моите момичета си закупиха за учебната година. И не само, а да ги видите с новите им прически. Да, точно това, което си мислите, бяха на фризьор. Все пак трябва да се подготвят. Също така имат своя аутфит за първи учебен ден, но за съжаление не го снимахме. Останете до край, за да видите всичко, което те си избраха.
Днес ще ви покажем какво съм си купила за детската ми градина. Това ми е последната година в детската градина. Аз вече ще бъда в втори клас. Имам си нови работи за моето училище. Хайде да видим какво са ми забрали. Пазаруването беше много забавно. Сега ще ви покажа всичко. Това е моята раница. А това е моята. А това са моите папки шарени. Това е моята купичка и това е моята бутилка Стич. А това са моите. Това ми е четката и пастата. А това ми е чашката. Това е чашка за моите четки. А това са моите боички. Това са моите бутушки за вънка. А това са моите фломастери. Това са ми работите за вънка. Това са моите моливи. А това са моите чешки за вътре. Стич. А това е моята линия и моята ножичка. Това е моята фония за бомбони. Стич. Това е моето лепило и моите гумички. Това е моето шише за къщи. А това е моето. Това е моето малка деска за рисуване. А това са моите химикали. А това са моите стикери. Това е моето лекор и репинки. Това е моята женишка за рисуване. Това са моите четки с гумичка, острилка и молив. Това е моята фония за бабонки. Това е всичко за моето училище. А това за моята градина. Надявам се да ви е харесало. А това беше от нас. Чао, чао, приятели!